Няма ли празник? Що бе да те правдувате? До там ли я докарахме? Да се чудят мъжете имат... Мъжете дали имат празници? На кой ден? На 8 март? На 8 март, баш. Той има ден на бащата. Ден на бащата сме. И откъде идва това объркване? Откъде идва? Покрай тези джандарите ли? Джандарите, от джандармериите ли? От... Това не остава, не значи в санаториума. Щастлива майка, обичана съпруга. Честит празник. Той се иска. Да. Само не съм съпруга вече, мама. Благодаря много. Добър ден! Добър ден! Добър ден! Една прилика хубава. Жълта. Е, моя плеса. Честит празник. От името на кмета господин Коста Карадашев и политическа партия ГЕРБ. Като ви пожелаваме да бъдете живи и здрави, щастлива съпруга и обичана майка. Честит празник. Да, и на вас. И сутринта са честити. Да. И на вас живи и здрави. И да работим заедно в интереса на общината. Разбира се. Преди всичко. Разбира се, в интерес на гражданите. Всичко хубаво. Весел празник. Другарко. Да. На мен няма да ме пожелаете. Празником. Да, празником. Благодаря. Живи и здрави на всички жени край вас. Да. Благодарим ви много. Да, и пак се срещаме. Честит празник от името на кмета и политическа партия ГЕРБ. Ви пожелавам да бъдете жива и здрава. Благодарим ви много. Моля. А къде има? Ай, колежката, да. Тук е колежката. Колежка. Добър ден. Добър ден. Честит празник. Благодаря. Гадай, от името на кмета и политическа партия ГЕР, ви честим празника, да бъдете живи и здрави. Благодаря много. Празник, мили дами, заповядайте, това е от нашия кмет, господин Коста Карадашев и политическа партия ГЕР. Бъдете живи и здрави, заповядайте на вас. Благодаря. Политическа партия ГЕР, ви пожелаваме да бъдете живи и здрави. Здравейте, можете за 2 минути да бъдете здрави. Това е от кмета на общината и политическа партия ГЕРБ. Благодаря. Ви пожелаваме да бъдете обичани съпруги и щастливи майки. Честит празник. Честит на вас, празник. Празник. Също заповядайте. От името на кмета и политическа партия ГЕРБ. Като ви пожелаваме да бъдете живи и здрави. Да. Много ви благодарим. Ви също. Айде да се направим на съпруга. Айде да се направим.
Ела, ела. Айде, един мъж трябва да има такова пред. Благодарим, дами. И ние ви благодарим. Живи и здрави. На вас ще се празни. От името на кмета и политическа партия ГЕРБ. Благодаря. Живи и здрави. Живи да сте, живи и здрави. Е, хубаво. И аз ще да напърде. Добър ден, мили дами. Честит празник. От кмета на община Гоцин, политическа партия ГЕРБ. Айде, чорче. Ви пожелаваме да бъдете живи и здрави. Заповядайте. Благодарим. Заповядайте, честит празник и на вас. Все подобно. От кмета на община Коти, от политическа партия ГЕРБ. Все да е жив и здрав нашия. Благодаря. О, Мурджай. Добър ден, мили дами. Честит празник. От името на кмета и политическа партия ГЕРБ, като ви пожелаваме да бъдете обичани съпруги и щастливи майки. Заповядайте. Честит празник. Честит празник. Благодаря и на тебе. Живи и здрави. Благодаря. И кмета да е живи и здрав. Благодаря ви. Живи и здрави бъдете. Някой друг да пропускаме? Ай, че да. Честит празник. От името на кмета и политическа партия ГЕРБ. Ви пожелаваме да бъдете живи и здрави. Благодаря. Моля. Всичко хубаво и на вас. Благодаря. Заповядайте на нас, че се празни от името на кмета и политическа партия ГЕРБ. Като ви пожелаваме да бъдете обичана съпруга и щастлива майка. Благодаря ми. Довиждане. Празник от името на кмета и политическа партия ГЕРБ. Като ви пожелаваме да бъдете живи и здрави. Честит празник. Добър ден. Добър ден. Здравей. Честит празник от името на кмета и политическа партия ГЕРБ. Всичко най-добро. Като ви пожелаваме. И на вас всичко най-добро. Живи и здрави. Най-вече здрави. Добър ден. Добър ден, добър ден. Добре, заварили. Това е доктор Селивинкова. Валю! Валю! Но снимата вами. Кой ма снима? Честит празник. Благодаря, мили. От името на кмета и политическа партия ГЕРБ. Като ти пожелаваме да бъдеш обичана съпруга и щастлива майка. Благодаря. И на вас желая всичко най-хубаво. Същото да се случи в живота. Благодарим. Молим. Добър ден, че сте правя. От името на кмета и политическа партия ГЕРБ. Мерси. Ти пожелаваме да бъдеш жива и здрава. Аз ти казах, че Каранаша си го харесвам. Той си е мой човек. И бат Бойко. Така че... Добър ден! Честит празник! От името на кмета и политическа партия ГЕРБ. Така ви пожелаваме да бъдете обичана съпруга и щастлива майка. Честит празник! Казвам пакет. Пакет да се движи, защото... Добър ден! Добър ден! Честит празник! Добър ден! От името на кмета и политическа партия ГЕРБ ви пожелаваме да бъдете обичана съпруга и щастлива майка. Честит празник! Честит празник! Красиви дами! Горе да се качим на втория етаж, не? Да. Добре. Добре да се качим. Честите на вас. Мерси. Здравей, здраво да си. Дай Боже. Здравей, дай Боже. Здравей, дай Боже. Здравей, дай Боже. Честит празник! Здравей, дай Боже. Честит празник! Дадим тук. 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 Добре. Здравейте! Тъмно ли добре. Леле, Данче, право те. Айде вътре. Айде вътре. Айде. Добре. Абе, да не влизаме вътре, да. Айде, нищо. Две минути не се обличам. А, ние не се обличаме. Добър ден! Тази година решихме да зарадваме жените с фрезия от името на кмета и политическа партия ГЕРБ. Като ви пожелаваме да бъдете обичани съпруги, честит празник и политическа партия ГЕРБ. Честит празник и на вас! Честит празник! Може ли една снимка да се направим с вас? Да! Ние много сме умаряли! Ние много няма да са ви! Ти какво пречи? На работа! Заповядайте ви с нас! Си се! Си се!
Още веднъж, първата година с гербери разрязахме, втората година беше с Лолита и Рози. Рози от общината, от кмета. До година? До година ще видим с какво цвети, Валя. Да. А тази година с фрези. Колешките ги няма. Да. Кои са колешките? Ами, те са. Да, да, мърни. Три, четири, да няма. После сърдите. Не, си спи от тази. А пък розите бяха, защото бяхме пропуснали. Иначе беше с Лолета. Несъзнателно. Ами, сте специално. Да, да. Честит празник. Кърки на вас. Бъдете живи и здрави. Честит празник. Благодаря. Жива и здрава. И вие здрава. Жива майка. Благодаря на вас. От политическа партия ГЕРБ и кмета на общината. Благодаря. Цялата структура, жени, младежи ГЕРБ. Благодаря много. Приятен ден, ви желая всичко хубаво. Айди, лапа, сега. Здравейте. Честит празник, благодаря. Господи, не е такова наша, и от политическа партия ГЕРБ. Да. Много здрави, щастливи и весело изкарване на празника. Празник, от кмета на общината, политическа партия ГЕРБ, като ви пожелаваме да бъдете жива и здрава. Политическа партия ГЕРБ, щастливи и здрави. Хайде на тези празника. Празник, кмета на община Котел и политическа партия ГЕРБ, като ви пожелаваме да бъдете обичана съпруга и щастлива баба. Добър празник, благодаря на общината, политическа партия ГЕРБ и общини ГЕРБ. Живи и здрави, без политическа партия ГЕРБ. Благодаря ви, че ви здрави бъдете. Да бъдете обичани с празни гласи. Здрасти, честит празник от името на Коста Каранашев от политическа партия ГЕРБ и от Живи ГЕРБ. Да сте живи и здрави. Ами всички да сме живи и здрави. Да, това е да радваме. Да ги имаме тук толкова често, нали? Да, точно така. Честит празник, живи и здрави. Благодаря. Честит празник. От името на господин кмета, от политическа партия ГЕРБ и от жени ГЕРБ, да сте живи и здрави. Благодаря и ви да сте живи и здрави и цялата ми организация. Мерси. Честит празник. Жива и здрава, щастлива майка, обичана съпруга. И на вас всичко хубаво. Се качим нагоре. Честит празник. Заповядайте. От кмета Коста Каранашев, от политическа партия ГЕРБ. Да сте живи и здрави, да сте живи и здрави. И ти да си жива и здрава. Кой каквото иска такова да върши. Дай Боже. Господ е с вас. Слава и девлиски. Слава и девлиски. От името на кмета и политическа партия ГЕРБ, като ви пожелаваме да бъде жива и здрава. Щастлива майка, обичана съпруга, честит празник. Добър ден, честит празник. От името на кмета и политическа партия ГЕРБ, като ви пожелаваме да бъде обичана съпруга, щастлива баба. Честит празник. Честит празник. Добър ден, честит празник. От името на кмета и политическа партия ГЕРБ, ви пожелаваме да бъдете жива и здрава. Тази. Кмета и политическа партия ГЕРБ, ви честим празника с пожелание да бъдете обичана съпруга и щастлива баба. Майка. Благодаря и на вас също. Благодарим. Празник. От името на кмета и политическа партия ГЕРБ, ви честим празника, като ви пожелаваме да бъдете обичани съпруги, щастливи майки и баби. Честит празник на вас, живи и здраве. Благодарим. Благодарим. Това е честит празник от името на кмета и политическа партия ГЕРБ. Като ви пожелаваме да бъдете живи и здрави и на вас. Честит празник. Благодарим. Трябва ви сега тъщо подарова. И нищо. Да, и пожелаваме да бъдете обичана съпруга,
щастлива баба майка. Благодаря от сърце, здраве, късмет и хубав ден, повече усмивки, повече радости и всичко най-хубаво. Да сме живи и здрави. Заповядайте на вас. Благодаря. Честит празник. Благодаря на вас. Живи и здрави. Хубав ден пожелавам. Всичко хубаво. Весел празник. Благодарим. Довиждане. Добър ден. Дами, честит празник от името на Коста Карнажев от Политическа партия ГЕРБ. Да сте живи и здрави, много обичани. Благодарим. Баби, съпруги. И също да сте празници. Да, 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 да. И весело изкарваме на празника. Благодарим. Чао, лека работа. Чао. Добър ден, честит празник от името на кмета и Политическа партия ГЕРБ. Ви пожелавам да бъдете живи и здрави. Защото най-важно е здравето. Да, и Политическа партия ГЕРБ да изкарат един хубав празник. Да, но. Чао. Добър ден. Добър ден. Честит празник. Благодаря ти на Коста Каранаша, Политическа партия ГЕРБ и живи ГЕРБ. Да бъдете живи и здрави. Ви също. Весело изкарване на празник. Мерси. Здрасти. Живи и здрави да са всички дами. От името на кмета и Политическа партия ГЕРБ, като ви пожелавам да бъдете щастливи. Дами от ГЕРБ, винаги усмихнати. Да, благодаря. Дай Боже. А, жени няма вътре, нали? Благодаря. А, добре. Здравейте. Честит празник. От името на кмета и Политическа партия ГЕРБ. Да сте живи и здрави. Като ви пожелаваме да бъдете живи и здрави. Успехи да сте живи и здрави. Да, да. Вече здрави. Това ли заповядай? Благодаря, че празник, живи и здрави. А, и друга да... Никой няма, благодаря. Няма ли никой от... Политическа партия ГЕРБ. Като ви пожелаваме да бъдете жива и здрава, щастлива майка и обичана съпруга. И приятелка добра. Да, да, ще ги взема. Ами в следната 11 дни, как ще ще взема. Добре? Аз ще се ги запиша. Да.
Ако имате турки, така ще ви я платя допълнително. Добър ден! Чакай, дай се ръката, да сме живи и здрави. Я се обърнете да... Баба Марта, да сме мерси, живи и здрави. Мерси, мерси, и вие да сте живи и здрави. Всичките да сме здрави. От общината са. За общината, на общината. На двете ръце имам по една. Нищо ти, нека да имаш още по една. Взия, че стойно черпи кафе тук за празника. Айде, здраве, ще спиш на кафе. Ти червене, ма. Стойно черпи. Много са комунистите. За баба Марта стойно черпи кафе. Това да. Жената бела. Е, табела ще се натрупа града. Кефалос. Ще чупи мъсина. Тивкиас, кириас. Кефалос и хундрукефалос. Куца, манаха. Иван Ранко! Пуца и не манаха! Ало хамено! Писай, крио се ера! Писай, крио се ера! Пуца манаха! Айде, айде, милете тия ски прамата! Мой миндалия ми! Ой, прои! Тих шеро ми мис! Ти си! Ти по каталавенс! Та или не ката каталавенс! Пися, мога ли да го излъча без субтитри? Може, нали? Може, сега. Може. Да разбират, нали? Да, щом знай. Да. Мими? Трябваш да ме снимеш с пощата, с той. Е, това е. Ти си... Не, моля. Благодаря ви, да сте живи и здрави. Пък ти сах вече не списал един с тези снимки. Колкото повече, толкова по-добре. Как е, Байзера?
Абе, за сега била и виж. Баба Марта и всеки ни посреща. Мартенички. Така ще сега някой пиштовчик отдаваха. Сега са 100 грама, каче. Как ще ще да го приемеш? Абе, кръвната... Греяно пиштовче. Кръвната май. А, лоша работа. Отбягвам. Отбягваш? Свърши тя, бе, чукото беше, беше. Шкото пихме, пихме. Айде, бай, Заро, жив и здрав да си. Айде. Благодаря. Ти да баба, Марта! Жив и здрав да си! Какво става, Байзаро? По два пъти. Три пъти, виж. Три пъти ли вече? Айде, жив и здрав. Айде, чум там Господ. Айде на Зойка да занесеш. Добре. Айде, жив и здрав. Дай Боже. Айде. Айде, всичко най-хубаво. Така. И вие сте живи и здрави. И общината. Да каве повече, да има повече пари в общината да направи. За риба нищо не казваш, да има ли? Какво да казва риба? Ще водим утре, уж, ама. Утре? Да. Откриваш? Да. На лед някъде ще ловиш? Не, на лед. Надолу ще ходим към Бургас. Една река има там. Скоро ходиха в Ярибска. Ага. Момчета, утре мислим да ходим, ама ще видим, ако не мине път на път. Айде, Другарко. Благодаря. Късмет и здраве на вас. Весел, всичко добро. Весел, на вас. Благодаря. Жалко, няма мъжки и дамки да ги разделям. Не, на финанси. На там от на там. Минко! Иди здрав, здраве да не се отървеш от кмета и герб. Така, готово. Купон, погледни тука, купон, погледни тука. Покажи си мартеницата сега. В каква тоналност е тая мартеница? Тоналността е ре мажор с 2 диеза все още в котел, да. К64? Да, К64, D7 в Т3. И редо припадък. Да. А, трябва да вляза да. Добро утро! Облига, Валя, ти е... Ти да бъл, Марта, да си жив и здрав. Валя, ти бъл, ще ударя някой път. Чакай, какво е сега му е мурал? Зад мен не е така ти. А ето от общината. Да си жив и здрав. Мурал, ти за хубаво е, дай пет. Така, а, така. Ко прави Цеко? Нещо не прави. Дадаха ли му мартиница? Дай Боже от кмета и герб. Да. Утре ден пак беше. Ай, беше много. Всичко хубаво. Ходите баба Марта, Светланка. Баба Марта. Няма с тези тела служи. Ами. Горе няма. Ето я от мащата и герб. Живи и здрави. Бели и червени румени за смени. Ела моето момче да ти сложи на Марта. Свича трябва да. Върши работа. Айде, от кмета и от герб. Живи и здрави, бели и червени, румени за смени. Служи на кученцето, е. Дай Боже. От кмета и от герб. Здраве да не се отървеш. Всичко най-хубаво. Здравейте. Другаря, здравейте, чиста баба Марта. Да си жив и здрав от кмета. Благодаря. И също си е вече. И цялото сметне. Здрави, живот, любов. Да, най-вече. Благодаря. Ти обичаш да ти подарим една материчка от общината. Мерси. Здравей. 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 Чао.
Ей, да си живи и здрави! Да, имаш. Честита баба Марта и на вас. Всичко добро ви желаем. И на вас също, и на цялото семейство. Да. Честита баба Марта! Си, живи и здрави! От кмета и герб. От здраве да не се отървеш. Също и ви да не се отървеш. Здрави. Хайде първата Мартеничка. Да, много ще си здрава, към ти е злата. Да, благодаря. Ники, дай ли фото? Благодаря. Да, жива и здрава и ти. Благодаря. Пета, да са живи и здрави. Чакай, че... Чакай, ще е. Тебе е. До година.